Над 100 души блокираха пътя полски тръмбеж Стражица с искане за спешния му ремонт. Още по темата след минути. Това са новините на ТВН на 16 април. Аз съм Ина Виденова. Ето и част от акцентите от днешния ден. Започват масови проверки за скорост. Русенци намериха нетрадиционен начин да запълнят дупките по улиците. Нов случай на агресия срещу медици в Шумен. Служители на Националната агенция по приходите излязоха тази вечер на протест в София. Причината за недоволството им са планираните масови съкращения в системата. Те засягат звеното оперативни проверки, което ще бъде закрито. Така на практика договорите на близо 300 служители, които работят в него, се прекратяват от 1 май. Решението е в отговор на акцията на специализираната прокуратура в края на март, при която бяха арестувани 20 данъчни служители от същото звено по обвинение за участие в организирана престъпна група и изнудване на търговци. Излезли от употреба моторни превозни средства на територията на Русе създават неудобства както за почистващата техника на общината, така и за гражданите. Преди началото на зимния сезон изоставените автомобили в Русе са били малко над 400. Изоставените автомобили са обичайна гледка около повечето блокове в Русе. Основното неудобство, което създават, е, че заемат перманентно паркоместа, които така или иначе са ограничени на територията на града. Към настоящия момент в процедура за принудително репатриране са 115 излезли от употреба моторни превозни средства. Премахнатите наброяват над 200. Според наредба номер 15 на Общинския съвет, автомобили, които са на общинска територия и с прекратена регистрация, се вдигат и се предават за разкомплектоване. Това се случва обаче само ако автомобилите отговарят на всички условия по наредбата и се спазва 3-месечният срок на процедурата. Според разпоредбите, ако автомобилът няма заверен стикер за технически преглед повече от 2 години, а комисия е огледала и преценила, че е оставена безнадзорно, то паякът може да я репатрира. Разбира се, това не се случва без опит за осъществяване на контакт с собственика. Прилага се служебна записка и заповедта за принудителното преместване влиза в сила 14 дни след поставяне на таблото за обявления и на интернет страницата на Община Русе. Също така стикери, предписания към собствениците се залепят и на самия автомобил, уточниха от дирекция екология и транспорт към общината. При неизпълнение на предписание за преместване на излезли от употреба моторни превозни средства, на собствениците могат да бъдат наложени следните санкции. За физически лица от 300 до 1000 лева, а за юридически от 1500 до 5000 лева. Често изоставените автомобили не само заемат ограничените за паркиране места, но и пречат на почистващата техника. Както снегопочистващата през зимния сезон, така и метяща и миеща техника през топлите месеци от годината. Припомняме, че изоставено моторно превозно средство, за което има влязла в сила заповед за принудително преместване и което е предадено на Центъра за разкомплектоване, не принадлежи на връщане на собственика му. Над 100 души излязоха на протест заради непроходим път. Жители от селата Мирово, Новоградище и Кавлак блокираха пътя. Към тях се присъединиха хората от още 4 населени места по републиканското трасе полски тръмбеж Стражица-Антоново. 20-километровата отсечка не е асфалтирана от десетилетия, а фирми отказват да карат до населените места дори хляб. Местните жители се надяват на нов асфалт от десетилетия, а институциите дават празни обещания. Хората казват, че търпението им е изчерпано и затова са преминали към блокада на пътя. Това не е път. За този път винетка искат. От колко години е ремонтиран? Аз съм 24 години в Новоградище. Не мога да кажа, ама не е правен от тогас. Принудени сме да ходим в Стражица да се пазаруваме за магазина поради лошо състояние на пътя. Оказва се, че освен за жителите в населените места, пътят създава сериозни неудобства и за духовенството в района. Участъци почти нулеви, всичко е в копки и аз почти не мога да свърша работата поради лошата инфраструктура. Да не говорим, че по същия начин е и с линейките, и с пожарните автомобили, които често се налага да минават по тези пътища, а това е просто абсурд в момента.
Протестът беше подкрепен и от кмета на община Стражица Румен Павлов. Той подчерта, че хората често бъркат общинската с републиканската пътна мрежа и допълни, че в случая отговорността за лошото състояние на отсечката е на пътната агенция. Подал съм молба за финансиране на всички държавни пътища. Отговорът е не. Затова днес сме се събрали тук и аз заедно с всички граждани на община Стражица и аз протестирам като кмет на общината. По време на протеста стана ясно, че от АПИ ще отпуснат пари само за закърпване на някои от дупките. За по-сериозен ремонт ще се мисли в бъдеще. Да, предвиждам да засея картофи в дупките и да видим колко картофи ще изкараме, като не могат да ни направят дупките. Пътя ни е отвратителен. Хората се заканиха, че ако и тогава исканията им не бъдат чути, ще затворят главния път София-Варна. Младежи намериха нетрадиционен начин за запълване на дупките по разбитите русенски улици. Кампанията се организира в социалните мрежи. Идеята на русенци беше да посадят цветя или дравчета в множеството дупки, които заинаха по улиците след зимата. По думите им така, поне ще сигнализират шофьорите да бъдат по-внимателни, за да не си трошат колите. Стоян Георгиев и Николай Василев решиха да посадят цветя по улица Зорница, по която ежедневно преминават десетки автомобили. Като цяло идеята тръгна от интернет. Решихме да го направим и ние в Русе. С цел шофьорите да привлечем повече тяхното внимание и да забелязат дупките, защото те са доста фрапиращи. И решихме, че това е интересен начин, по който вместо да нямаме машини за асфалт да ги асфалтираме, но все пак намерихме цветя, помощ от приятели за пръст и ги засяхме. Това е временно решение. Очакванията на двете момчета е да провокират общинската управа да вземе спешни мерки и да запълни дупките по улиците. Ние се надяваме да стане това, да може да се оправят улиците да ги асфалтират. Затова го правим с тази цел. Цветя бяха засадени на още няколко места в града, но оцеляха едва няколко часа. Студенти от Русенския университет се включиха в симулативен процес в административния съд днес. Инициативата има за цел да популяризира дейността на институцията и беше посветена на Деня на Конституцията, който се отбелязва днес. Студентите трябваше да решават казус по претенция за плащане на имуществени вреди след отменено наказателно постановление. Да се даде ли ход на делото? Да се даде ход на делото. Да се даде ход на делото. Да се даде ход на делото. Съдът като взе предвид становището на страните и като съобрази, че са налице положителните процесуални предпоставки и не са налице процесуални пречки за даване ход на делото, както и че страните са редовно и своевременно призовани за днешното съдебно заседание, определи – дава ход на делото. Много са интересни и на тях им е приятно. Някои, които са били съдии, дават ценни напътствия. Мисля, че на студентите е полезно, защото в техните реплики включваме онези неща, които трябва да са им познати. По думите на съдия Райчева, подобни инициативи помагат при практическото обучение на бъдещите магистрати. Струва ми се, че за тях това е увлекателно, защото разчупва академичната атмосфера. Поставя ги в една реална ситуация, по един реален казус, да се явят в едно заседание, което макар и симулативно на практика повтаря едно истинско заседание на административния съд. За първи път през тази година беше организирана образователна правна работилница, в която се включиха ученици от английска гимназия Гео Милев. Съединените щати налагат нови санкции на Русия заради предполагаемата химическа атака, извършена от Сирия. Междувременно заради случая Куцияк на 30 000 души излязоха по улиците на Братислава и поискаха оставката на началника на полицията. Следват подробностите за тези други новини от света, събрани в хроника. Съединените щати ще наложат нови санкции на Русия заради предполагаемата химическа атака, извършена от нейната съюзничка Сирия. Мишена на санкциите ще бъдат компании и доставчици на режима в Дамаск. Това съобщи постоянният представител на САЩ в ООН Ники Хейли, предаде Франс Прес. Очаква се министърът на финансите Стивън Нучин да обяви какви точно санкции ще наложи САЩ на Русия.
Ники Хейли добави, че те ще са насочени пряко срещу компании от всякакъв вид, които се занимават с оборудване за Асад и употребата на химическо оръжие. Украинският моряк Анатолий Черкаски получи присъда от 70 години затвор в Гърция. Той е превозвал бежанци от Сирия. Черкаски беше арестуван за това, че на гръцкия кораб, на който е работил като помощник капитан, са открити нелегални бежанци от Сирия. Украинецът отрекал пред властите да има нещо общо с превоза на бежанците. През 2015 година той беше осъден от гръцки съд на 204 години затвор, но адвокатите му обжалваха присъдата. Според служител на консулския отдел на Украинското министерство на външните работи, по случая може да се говори едва след неговото изясняване. Украински медии твърдят, че моряци, граждани на Украина, често стават жертва на афери. Назначавани са на работа за превозване на туристи, а вместо това пътниците се оказват нелегални. Впоследствие попадат в затвора с присъди от 200 до 300 години лишаване от свобода. Около 30 000 души излязоха по улиците на Братислава, за да призоват началника на полицията Тибор Гашпар да подаде оставка. Опасенията на протестиращите са, че следствените действия по отношение на убийството на журналиста Ян Куцияк, който разследваше корупцията в страната, не са обективни. Убитият през февруари тази година Ян Куцияк разследваше корупционни сделки и отношенията между италиански бизнесмен, заподозрян във връзки с калабрийската мафия Ндрангета, и словашки политици, включително от антуража на тогавашния министър-председател Робърт Фицо. Фицо подаде оставка и беше заменен от Петър Пелегрини. Новото правителство в Словакия обаче се състои от хора, които принадлежат към същите управляващи. След убийството на Куцияк и неговата годеница, словашкият премиер обяви награда от 1 милион евро, премия за залавянето на убиеца. Очаква се тази седмица вътрешният министър Томас Дъркър да обяви намеренията си относно началника на полицията Гашпар, когато ще стане ясно дали той остава на поста си или ще бъде освободен. Започват масови проверки за спазване на ограниченията на скоростта. Акцията ще продължи до края на седмицата. Засилените проверки на екипите на сектор Пътна полиция ще се проведат на територията на цялата страна и на територията на страните членки от Европейския съюз. Проверките ще продължат до 22 април включително. Те са заложени в календара на Европейската мрежа на службите на Пътна полиция. Целта на кампанията е намаляване на пътно-транспортните произшествия, които са предизвикани от бързото шофиране. В рамките на инициативата екипите на сектор Пътна полиция ще бъдат разположени в населените места, главните пътища, магистралите и третокласните шосета и ще следят основно за спазване на скоростта. По данни на криминалистите, именно превишената скорост е най-сериозната причина за възникване на тежки пътно-транспортни произшествия по пътищата на Европа. Статистиката сочи, че и в България през 2007 година превишената и несъобразена скорост продължава да бъде с най-голям дял при катастрофите по вина на водачите. Микробус деца катастрофира с нощи в района на Велико Търново. Сблъсъкът е бил между бус и лек автомобил в близост до военния завод до Лясковец. Най-вероятната причина за инцидента е изпреварване на две коли, като едната не успяла да се прибере на време в лентата си и се е блъснала в микробуса. В него са пътували 12 души, 9 от които деца. На мястото са били изпратени екипи на полицията и спешна помощ. Децата са се разминали само с повърхностни рани и след преглед са били освободени. Тежък инцидент, който за щастие се размина без жертви, стана по време на автомобилното планинско изкачване, което се проведе през уикенда в Шумен. Петима от зрителите пострадаха, след като кола се вряза в публиката. За щастие, поставените ограждения предотвратиха трагедията. Към момента от всички настанени в болницата в Шумен, в лечебното заведение остава 38-годишен мъж от Велико Търново, който е с натъртвания. Прогнозата на лекарите е, че най-късно утре той също ще бъде изписан. Повечето от пострадалите са с наранявания по ръцете и краката. По разказите на хората всичко е станало много бързо. Всичко за секунди стана, бяхме тук, видях кой е станало. Тя се поднесе, удари се, повдига момчето, подаде газ да я спрее. Последствия се завъртя още колата. Пострадалите бяха откарани в спешното отделение на болницата в Шумен. Заради инцидента състезанието беше прекратено. На мястото беше извършен оглед, а причините за катастрофата се изясняват. Продължават случаите на агресия срещу медици в Шумен. Най-потърпевши са служителите от спешното отделение. Още за проблема вижте в следващия репортаж.
39-годишен пациент беше задържан от полицията, след като заплашвал медицински персонал в шуменската болница. Мъжът дошъл във видимо нетрезво състояние в спешното отделение, с оплаквания, че не се чувства добре. Става въпрос за пациент, който се е определил като спешен по повод на това, че има стягане в гръдният кош и чувство за задух. Пациентът е посрещнат, обслужен, поставена му е капелна система, даден е кислород, направен е орбазон. Случаят е преценен от дежурният лекар като неотложен пациент, а не като спешен пациент. Не налагаш правен на рентгенова снимка, каквато пациентът е искал да му бъде направена през нощта. Това накарало пациентът да се държи агресивно и да заплашва медицинския персонал. Повикана е полиция и той е задържан. Доктор Петко Загорчев обясни, че случаи на афектирани пациенти, които настояват за различни манипулации, са чести. За съжаление, втората група пациенти, които най-често нахлуват сутрин към 5-6 часа, нормално разбирате, когато затварят се известните нощни заведения на Шумен, където употребата на синтетична дрога на стимуланти е също немалка. Това са също пациентите, които не успели да се справят с къде с абстинентно състояние, къде с хипервъзбудно състояние, с агресивността, която нормално и алкохолът, и наркотиците, и стимулантите предразполагат, търсят някъде, където да излеят гнева си. Лекарят посочва, че спешните пациенти не създават проблеми, а тези, които са под влияние на афект, алкохол или наркотици. Затова и той настоява за ограничаване на достъпа на лица до спешните отделения. Това са отделения, които гарантират националната сигурност и трябва да бъдат с ограничен достъп. Тоест до тях да има достъп всеки, който е спешен, бързо да приемат пациенти, бързо да се ориентират, но да бъдат затворени, да бъдат охраняеми. Доктор Петко Загорчев акцентира и върху друг проблем на системата – липсата на лекари и сестри. Той посочи, че в отделението на смяна често има само по един дежурен лекар. За първи път в Центъра за защита на природата и животните в Добрич се роди пони. То се е появило на бял свят в ранните часове на 12 март и вече радва посетителите в зоопарка. Най-новият обитател на Добричкия зоопарк носи цвета на баща си – некропол черен. Раждането му е започнало в полунощ на 12 април и е приключило на зазоряване, като през цялото време майката е била обгрижвана от служителите на Центъра за защита на животните. Това е шотландско пони. Бебчето се чувства много добре. То е рожба на Маша, която е дарена от дарител. Значи специални благодарности към господин Сашо Ставрев. Малкото пони, за което се търси осиновител, ще тича свободно из парка след около месец, но и сега може да бъде наблюдавано в отделна обособена територия. За да може тя да се чувства по-спокойна, за да може животното и то да е по-спокойно и всички останали понета са около тях, за да може в етапа, в който се наложи вече да бъдат пуснати и да са заедно, да няма проблеми при събирането им. Понетата са любима атракция за децата, защото са внимателни, добронамерени и интелигентни по природа. Първите бебета през тази година в Добричкия зоопарк са камерунски козлета, родени през януари. Сред новите обитатели са още семейство кенгуру и нанду, южноамериканска птица, наподобяваща щрауса. Общо обитателите на зоопарка са над 250, като се очакват и нови бебета. Сред любимците, особено на малките посетители, са мечките Берна и Костадин, които се събудиха от зимен сън и са готови за нови приключения и игри. По време на срещата вчера малцината зрители по трибуните на градския стадион в Русе скандираха оставка, визирайки наставника на светлосините Малино Рачев. Това е пета загуба за Дунав в последните 6 срещи. Тимът има в актива си 22 точки от изиграните до момента 29 мача и е на последното четвърто място в група 3 на плейофната фаза на първенството. Ето как коментираха исканията на феновете, треньорът на русенския отбор Орачев и изпълнителният директор Ивайло Петков. Аз искам да помогна на Дунав да остане. Никога няма да се предам, защото оставката е най-лесна. Още на момента мога да се тръгна. Хванал съм се на корото и искам да го изиграя до край. Аз поех отбора в тежко положение, сами знаете. Сега под емоции не искаме да говорим такива неща. Да, феновете не са доволни. Не играха много добре футболистите, но това са футболистите и аз стоя, както и казах на феновете, нали? Аз стоя зад футболистите и вярваме, че те футболисти ще изкарат отбора от това състояние. Ходихме на срещи с абсолютно всички футболисти, говорехме. Няма нещо, което... Да, имат някакви такива дребни неща, които не се харесват, но никой не е дошъл тук да се харесваме. Всички сме дошли тук да си вършим работа. И ако има такива неща в отбора, това е много лошо и говори за тях най-вече, нали? Защото
те като професионални футболисти би трябвало да си вършат работа. Дали е този треньор или е друг треньор или кой е президент, това според мен няма никакво значение. Те са на работа тук. Така се разделяме. Още новини ще намерите на сайта ни TVNBG. От мен Ина Виденова и екипа ни. Спокойна нощ. Останете с програмата на TVN.